социализма хората са нямали право да напускат държавата ни. Границите са били затворени и ако се пробваш да преминеш и те хванат, голям проблем. Като цяло свободното предвижване е било силно ограничено. А това е основно човешко право. За всяка една по-сериозна покупка се е чакало с години. Ако искаш да си купиш москвич или не дай си Боже Лада, чакаш 10 години минимум и ще я получиш, ако имаш връзки с правилните хора. Искаш супер якия хладилник мраз? Няма проблем, обаче чакаш. И трябва да отидеш до завода да си го вземеш, дори да се намираш на 400 км от него. Едно семейство има право само на един апартамент, една вила и един лек автомобил. Не може повече. Естествено, имало е някои изключения за наши хора или пък активни дейци от номенклатурата. Църквата и религията като цяло са били забранени. Кръщената са се правили супер тайно, а на празници като Велик ден дори са изпращани хора, които да разгонват вярващите, събрали се пред храма. Нямаш изобщо право на висше образование, освен ако не си член на младежкото комунистическо движение, или така известният комсомол. Абсолютно всички директори и началници са били партийни членове. То не, че сега е малко по-различно, но... Така наречените манифестации са били нещо, което някои са харесвали, други пък изобщо. Цели училища и големи предприятия са били изпразвани по време на празниците и са принуждавали учениците и работещите там да маршируват и да крещят партийни лозунги в специални шествия. Политическите вицове, и особено тези срещу Живков или партията, са били наказуеми с затвор. Изобщо, като цяло говоренето срещу режима е могло да ти донесе доста главоболия. Нямаш право да кръщаваш детето си с каквото и да е западно име. А пък камо ли такива изгъзици като Франциска, Франческа, Версачи, Армани и тем подобни, забрави човек. Вече споменах, че сме били сателит на Москва. Но по-скоро сме били верен прислужник. Всичко западно се заглушавало, а свободата на словото силно ограничено. Всъщност, затова нашите баби и дядовци говорят повече руски, а не английски. Вносът на чужди стоки е бил ограничен до абсолютен минимум. Просто няма как да не сте чували така наречените корекоми. Това са безмитни магазини, в които са се продавали стоки срещу само западна валута или бонове. Шоколадовите яйца с играчки, банани и куп неща, които днес са просто ежедневие, са били достъпни единствено за високопоставени лица от партийната върхушка и децата им. Всички останали от простолюдието са били единствено на БГ стоки. Имало е така наречената уравниловка на заплащането на труда. Тоест дори най-работливият, който си е късал гъза от бачкане, с извинение, и този, който се е скатал през цялото време и не е свършил работа за пукнат лев, и двамата са получавали еднакви пари в края на месеца. Днес като застана пред щанда за дъвки, се чуя с къв вкус да си взема. Даже вече почнаха да ги миксира, защото им свършиха. През социализма е имало само един вид дъвка. Идеал. Просто така се е казвало. Не, че е било идеално. Външният вид на хората е бил стриктно регулиран. Такова нещо като дълги коси или пък двудневна брада като тази или пък, не дай си Боже, раздърпани дрехи, забрави човек. Държавна сигурност. Просто няма как да не сте чували тези думи по новините. Така наречените агенти всъщност са си били чисти долни доносници, които просто портили всичко на държавата. Ако се похвалиш на някого, че си се здобил с $10 или марки и смяташ да ги похарчиш в Корекома да купиш нещо на твоето дете и този някой, на който се хвалиш е агент, / доносник, още на следващия ден идват службите, прибират ти парите и тебе и почва разпит. Затова и повечето домоуправители по входовете са били агенти. Ако ваш роднина успее да избяга от държавата, то вие автоматично сте поставени под наблюдение и ако случайно поддържате връзка с него или нея, то ви очаква доста големи проблеми. Емигрантите са били считани за предатели. Държавата е могла да присвои всичко твое,
без да дава обяснение. Ако случайно си изобретил някакъв тип машина, която да ти помага в работата и това се е разчуло, идват, взимат я, без изобщо да те питат или пък да ти дадат кредит. Политбюро. Това е най-висшият политически орган в държавата, който се е състоял единствено от няколко члена, които обаче решавали абсолютно всичко в държавата. От икономика до изкуство. Такова нещо като народно събрание, гласуване, демокрация... Вносни коли са се карали само от най-високия елит. Тип политбюро. Имало е дори традиция сред обикновените хора, когато се роди дете, да се направи първата вноска за лада от 1500 лева и когато това дете навърши 18 години, то да получи номера си за кола. Имало е само една телевизия и телевизионен канал, която освен всичко, всеки петък е излъчвала единствено руска програма. Ако искаш си направиш купонче с малко танци, тогава ти е трябвало кастофон. Обаче тези руските са били огромни и звучали гнусно направо. Да имаш Sony, Akai или ЖВС е било направо нещо страшно. Да отидеш на ресторант по време на социализма си е считано като събитие. Но лошото било, че повечето ресторанти били еднотипни и сервирали абсолютно еднаква храна. Където и да отидеш, менюто е еднакво. Шопска салата, кебабчета, кюфтета, картофи. Всеки ученик е бил принуждаван на сила да си пише писма с съветско другарче. Сещате се на какъв език. Освен това, учителите ги проверявали и откривали грешки. А пък ако откажеш да изпълниш това нещо, ти намалят поведението. Стоенето на опашки по 1-2 денонощия е било ежедневие, особено ако искаш да си закупиш някаква по-специална стока или най-вече техника, като цветен телевизор, например. Аз, какъвто съм фен на техниката, сигурно ще да си изчакам живота по опашки. Политбюро е криело страшно много неща от обикновеното население. Например, за аварията в Чернобил изобщо не се съобщило, макар и руснаците да са информирали нашето правителство. В училищата просто раздали някакви жълти хапченца след това и накарали всички ученици да ги пият, без да се дава обяснение за какво е. Ако си спомняте, в началото започнахме с жилищната криза. Много семейства са били принудени да живеят с децата си, които навършвали 30 години и просто нямали къде да отидат да живеят. И може би от тогава е закореняло в България децата да живеят до около 30 години с родителите си. Социализмът в България винаги е разделял съвременното общество. Някои го харесват, други пък не. Но аз ви съветвам да не бъдете полярни. Това си е част от историята ни и просто няма какво да направим. По-добре се информирайте какво се е случвало и си вземете поуки, вместо да взимате страна. Особено ако не сте живели в този период. Казано просто, хората тогава са имали пари, но са нямали къде да ги харчат. Сега пари няма, но пък има къде да се харчат.